non è che me l'hanno detto loro, l'ho detto io. Noi in questo momento abbiamo due competizioni, il campionato e la coppa. Да, наистина го казах това и в, ние в момента имаме да участваме в два турнира. Това е шампионата и също и купата. E siamo più di 24, siamo più di 20, siamo 26 giocatori. Имаме 26 футболисти. Se non cambiano le regole del calcio, che le portano uguale a quelle del rugby, che si può giocare in 15. Ако не променят правилата на футбола и не ги направят като тези на ръгбито, където могат да си играят, където играят 15 човека в един отбор. Significa che se anche facciamo una partita tra di noi, significa che 4-5 giocatori non potranno partecipare neanche alla partita d'allenamento. Което означава, че ако ние искаме да направим един матч помежду си, тогава те няколко човека, 4-5 човека няма да могат да участват дори в тренировката ни. E questo significa che ogni domenica ne posso portare 18. Significa che 7 non parteciperanno neanche alla gara, neanche in panchina. Ние всеки кръг може, аз мога да използвам 18 човека, това означава, че 7-8 човека няма да могат да участват нито в мача, нито да бъдат в групата. E quindi starà a me fare delle scelte. И затова ние трябва, аз трябва да направя избори. Però non potrò dare a tutti la stessa opportunità. Аз естествено не мога да дам на всички едни и същи възможности. E quindi secondo me sarebbe più giusto anche per gli stessi giocatori magari stringere le loro capacità da un'altra parte. И според мен ще бъде по-честно и по-правилно дори за самите футболисти да отидат някъде другаде да показват своите възможности, да упражняват своите възможности.